Това е хотспот, как се казвате? Яна. А, Яна също. Да, бе. Не, сериозно, Яна. Наистина. Тя е Янука. Тя е какво? Янука. Ти си Янука? На Яна, викайте на Галина. А ти как си? Яна. Янка. Яна. Янка е, добре, Янка и Янука от моя галерия Бургас. А, Янка е баба ти? Да, Янка. Ти си Янука. Аз съм. Да, ами... Абе, Яна, всички сме Яна, добре. Кажете кого да поздравим днес. Цялото ПМГ, Бургас, и братя Мадинови. Аз с на Олимърс Troublemaker.